През 2024 година фирмата на Явор Иванов от Берковица печели проект въвеждане на иновативни процеси в дейността на Steel Co 2002 ЕООД. Той кандидатства с помощта на местната инициативна група Берковица, Годеч и Драгоман. Подадохме документи в местната инициативна група МИГ Берковица Годеч и одобрението стана за, да кажем, кратък период от 2-3 месеца. Хората от МИГа, те помогнаха, насочиха ни, казаха ни необходими документи и стана лесно одобряването. За по-малко от половин година проектът на Явор Иванов е одобрен и той закупува електрическа листоогъваща машина и ролкоогъваща машина. Машините са високопроизводителни, капацитет на работа имат висок и подпомагат за, да кажем, добрата изработка и това, което правиш, да е окей. Едната от машините, която е в региона, не съм чувал да има и тя е една от иновативните неща, които може да се изработят като покриви, фасади и така нататък. Фирмата извършва довършителни строителни дейности и ремонти основно на покриви, включително подмяна на улуци и водосточни казанчета. Ако нямаше програмата, със сигурност нямаше да се справим. Машините са за мен и за всеки един работещ на много висока стойност, която без подпомагане не вярвам, че ще има някой да се справи. Стойността на проекта е 195 000 лева, а безвъзмездната помощ е 146 925 лева. Със сигурност това е възможността, защото местната инициативна група помага. Висок процент европейско финансиране има от местната група и машините, които са необходими за изработката на листов материал и така нататък, са много висока стойност, което по тези програми ни помагат доста да се развиеме и да работиме по-качествено и по-конкурентно способно. Затова би кандидатствал отново и препоръчва на всеки от региона да реализира идеите си и разшири своя бизнес чрез местната инициативна група Берковица, Годеч и Драгоман. За мен проекта мина, така да кажем, по мед и масло. Нямах пречки, нямах затруднения. Хората ми помогнаха с изготвянето на документите и който иска, може да кандидатства и да си подпомогне бизнеса.